Здравейте хора, аз съм GameMaster BG и днес снимам на Shadow Fight 2. Извинете, че не снимах на Clash Royale как отварям клан честа, но приложението ми се бъгна, аз го бях отворил. Добре, да започваме с битките, мисля да играме на Survival и да започвам сега. Първия рунд винаги са много лесни. Ох. Измъкнем се. Така, победихме го. Дано да стигнем до 10 рунд. Добре, този 100% ще го убием. Просто ако загуба... Добре, победихме го. Той винаги ми е бил много гаден, не знам защо. Ох, тази сабия много добро оръжие в играта. Като го апдейтваш много пъти, става много добро. Така. Победихме го. Надали ще стигнем до 10 левел, до 10 рунде. Аз това искам да направя да стигна до 10 рунд. Но обаче няма да мога. Добре. И... Хайде. Би трябвало... Да. Победихме го. Сега майче сме на 6-ти рунд. Да, на 6-ти рунд сме. Мисля, че ще стигна до 8-ми. Дали ще добием на Perfect? Да, бихме на Perfect, което е много добре.
7-ми рунд. Ох. О, можете да ми отнеме много кръг. Добре, не ви отнеме много. Пак ли е? Добре, бихме го. Стигнахме до 8-ми рунд. Дали ще стигам до 9-ти поне? Ох. Майче няма да стигна до 9-ти там. Да, тази ще ни убие, майче. Ще ни победи, да? Да, тази ще ни победи. Един удар, да. Победи ни, нищо, поне стигнахме до 8-ми рунд. Ще ни дадат пари. Добре. Добре хора, това ще бъде всичко от мен. Извинете пак, че не снимах на Clash Royale, както това на Клан Честа, но ще снимам както отворя Magical. Аз бях GameMaster BG и до скоро.